Ами хора, нека да започваме. Crossroads, ще аз още не съм започнал и трябва да гледам, че ми пише Crossroads. Ще аз още не съм започнал, бе. О, знаете ли какво? От тук ще дойда. Ай! Не! Той е с шотгън. Как така кросбол, бе? Най-гадното! Кросбол ли ще играем? Това беше лесно. Хора, да ви кажа, аз никога не ползвам Aim Assist и Autoshot. Вярвайте ми, не го ползвам. Той е лепна. Само защото го хедшотнах. Това беше много лесно и странно. Нека сега да видим кой е левел. Само да не казваме за това, да не говорим. Просто нормален левел. Нормално се. Ой, вой за малко. Хора, да ви кажа, имал съм един скандален хедшот. Аз в един акаунт го имам. Ами сега... И той ли го има? Не, имам 0. Това не се броише. У, 50! Най-после. Добре. Мяу. Ей, боес! Не, нямам шанс. Нямам шанс. Взимам нож. Взимам граната. Стига, бе, брат, състъпя си Балинсунг. Не говорите защо имам само Event Horizon от никакви цивилистки. Стига, бе! Това ще е видеото на име Изнервници в Rivals. Това беше скандално, хора. Много ясно, че ще ма би с мръсния си Балинсунг. Отново. Той има Robux и започна ранкет, ма аз не. Нямам нито един Robux.
Плиз, нормален. Защо виждам Не искам да го казвам повече. Не искам изобщо. О, не. Моя 50. Ей, ти имаш енергията ли, бе? Не. Ти сега... Стига! Защо? Новото видео, когато Аджито се изнервя в цялата игра. Не говорите защо каналът ми се казва на този скин. Оп. Той снайпер изобщо има ли, няма ли, не разбирам. Ма какво, бе? Какво искаш? Защо ме караш да си взема масълта iPhone? Защо? Защо просто ме караш да си взема масълта iPhone? Да, но поебиш. Няма начин, просто... Не. Ай, не играй с Сенел Джоя, те са лузър пищаци. Що за човек играе само с енерджи пистолети, къде са най-гадното оръжие? Що? Защо мозни го прави на мен? Един от най-любимите ми и трябва сега да ме кара да загубвам. Се да губя ли ме кара този нозли? Защо? Най-после. Какъв левел е? Чудесно! Нито aim assist, нито autoshot. Аз никога не ги ползвам. Най-гадното нещо. Що човек ползва още рецачка? Като аз просто убих за снайпер! Ей, това просто так значи... Не знаеш да слайдваш пък. Човек, как такъв много ще ме победи? Защо той ме принуждава да си взимам ножа?